Тръгва, тръгва, засилва се. Ау, ау! Здравейте, твичери! Днес се връщаме на големите штуки. Саки каза, че има штуки по 10 кг. Дали ще хванем? Така че останете да видите какво ще направим. До края, ай! Значи тук е убийство. Всичките им баничарници е смърт, има адски много неща. Гледайте какво се случва. Не знаем дали ще хванем штука 5 кг, но със сигурност ще се върнем с 5 кг отгоре тук при тези работи. You catch big one? No, small one. Small one. Hit, hit. Strike. Strike, strike. А не бе, с първото мятане. Надавката power. Айде, ама ела си вземи камерата, бе. Воу, good пай, good пай. Цецо, ела ме снимаш. Сложи читър. А, сложих давката, аз читвам. Твичери, започваме ударно с 60 см штука. Право я видях как откачи за давката, само я разтвичвах и я взе много агресивно. А вижте, е тука се хапат. Е тука има белек от размножителния период. Тук не са в забране, явно вече е приключил. Вижте каква хубава штука. Почваме ги. Пожелайте ни успех да хванеме наистина хубава штука. Ай! Окей. Пускаме рибата обратно. О, избяга с 300. Две мята на две риби. Слагам марионетката, хора. След малко обувам гащеризона и нагазвам вътре. Първо ще се пробвам от брега. Времето е чудесно, дано се запази такова и дано се запазят калванетата. Тук е много плитко, чувствам се в свои води и първото мятане е риба. Най-обичам да лова е в етики в плиткажи. Сега ще се пробвам с марионетката. Тя е с пендинг и върти на много бавна. Много, много бавна проводка, така че мога да провокирам риби. След малко ще пробвам и бета шада и бета шайнера да видим. Но това лети адски много и стигам почти половината гьол. Навсякъде е пълно с штуки, отивам към Цецо да видим той какво ги прави. Дали успял да хване още някоя. Че изчезна с колата и с примамките. Видах я, видах я. Майко, ма удрят ли бе? Ей, виждам я, виждам я. Не. Тръгва, тръгва. Засилва се. Дребна е. Ау, ау. Направо ще се самоубия. Дай една давка. Да, бе, ще ти дам давката, 50 евро. Трябваш и друга. Имам, имам. Тая макета, първата давка. 100 евро, тая 60 евро, избери си. Добре. После. Зелената ли? Зелената 60 евро. Добре, Бобка, да го запиши го в черната книга. О, махни го този джърк, ще изплаши рибите. Цецо, не фърляй тука, бе, брат. Не, бе, тука е плитко, само ще закачаш, бе, братле. Молим ти се, бегай. Не, бе, братле, кам ти, бегай, бе. Бегай, бе, бегай, бе, Цецо. Бегай, тука не е за тебе, бе. Ти не можеш да ги фащаш, бе. Тука трябва Black Force. Мъжка сила, Ахмат сила. Оу, тая хубава штука, брат. Ба ти парцала. Кай, чест. Да, може и да е повече. Вижте как е захапала давката. Тая ги разцепи, това е трета риба. Другите им проследяват, а дава го лапат. Найс, найс, найс. Чай, сега ще метна отдалеч. Глей са. Майко. Тая е голема, брат. Айде, първо метане. Ей! На кой удари, бе? Я! Ей! Това вече записа го! Браво, бе! Браво, бе, тигър! Тво взе, бе? Пойнтер сто ли, бе? Ой, та кожа! Браво, бе! Тигър! Ето, вие ходите на арка. Това лети, човек, гледай къде го пратига. О, найс, найс, найс. Лапна го, ама тая е малка. Тая е малка. Пробвах с шайнера, който ги убих миналия път. И направо го взе в гърлото. Обаче е бейби спайк тая. А, бейбис, бейбис, друг път. Голден шайнер, хубава 60-ка пак. Само 60-ки. Направо се разпрахме от 60-ки, хора. Страшен кеф.
Размазване на штуки, хора, размазване на штуки. Вижте къде е гутнала шайнера. Нямах време да разлубя тези воблери, но сега ми се отдаде тази възможност и е страшен кеф. Айде обратно във водата. Супер рибичка. Ох, страшен кеф, страшен кеф. Та е четвърта или пета за 20 минути. Това лети в несвяз. Бета шада се оказа и той, аз си мислех, че по-няма да го лапат, защото не е толкова издължен, обаче го гълтат в гърлото и него. Цецо се опитва на джуркове, ама за сега без успех, ние с румката на далове ги разпукахме. Затова е важно при щукарския риболов да имате различни примамки, защото вижте, тук вече става по-дълбоко и не става с плитко газещите шайнери и давката. Не ми трябва по-дълбок газещ воблери, затова мятам поинтера 100. Общо взето трябва да се съобразява примамката според условията. Тук, където е плитката част, се мятат такива плиткогазещи примамки. Вече където става по-дълбоко, не мятате същата примамка, която сте ловили, защото штуката няма да се дигнала 2 метра да ви удари примамката, дето върви на 20 см, както е шайнера. Еми иска малко по-дълбоко газеща и същото време сменяте и силикони. Това е тайната на успеха, просто смяната на примамките и най-вече... Както ви казах, лайф шот и най-вече съобразяване на каква примамка, на кое място да метнете. Направо докато взема камерата да ви кажа последното изречение, направих по-дълга пауза и ме отнесе. Уоу, брутал пайк. Тая обаче е най-малката, до момента е 50 см риба. Вижте къде издранча поинтера в челото. Чакайте да направя една бърза снимка. Вижте как тръгва с 500 км. Но това ви обяснях. Когато другите не мятат, защото са хванали на нещо и продължават, Цецо си мята само с джърка, Саки си мята само с клатушката, сменяте примамката, сменяте дълбочината и резултатът е на лице. Стига да има риба, разбира се. Хванахме доста, около 60-70 см. Сега отиваме да търсиме големите. Ще ходим на друго място. Общо взето обикаляме целия язовир да видим къде ще излезнат големите мами. Тук се получава добър риболов, буквално за 30-40 минути хванах над 5 риби, но сега отиваме да сменим място, за да видим някъде за големите мамчета. Трябва да отупаме някоя наистина голяма штука, въпреки че тия спортните направо ме изкъртват. Днеска взех другия Hearty Rice с по-голямата акция и смея да твърда, че 14.56 е бруталната въдица за штука. Рибите са тук, току-що има брутално кълване. Обаче не се закачи. Big Mama, yes, yes, yes! Big Mama on pointer! Big Mama! Yes, it's big one! It's... най-голямата риба, хора! Уоу! Или съм е забил странично, или наистина е най-голямата, но не излиза като парцал. Дано не се откачи. А, не! О, не, голяма е! It's big! It's big, yes! We need... Yes, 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 oh! The bigger of the trip! Good mama! Кепа! Румка, ела бе, брат! Ела бе! Ела, че ще избега, бе! Майко! Майко! Wow! It's huge, it's huge! Ай, тук е то на suspending lure. Сакис ни доведе на едно място, на което има малко риби. 5 човека мятахме 1 час без удар. Аз имах един дребен удар на давката, смених с поинтера и заковах тая риба. Дребните риби ги няма, обаче вижте какъв монстър. Заслужава си да помятате без удар. Там всяко мятане беше удар. Тук нямах удар, но вижте каква дебела мама. Много красива риба. Огромна. След малко ще я измерим, ако Румен благоволи да отида до джипа да види кантара. Не. И метъра, значи няма да има, видите тази риба колко тежи и колко е голяма всъщност, но продължаваме. Ай! Ето я рибата там, избяга с 300, не доживя метъра. То румката ми тегли една клетва, че ще го карам да ходи до метъра за колата. Тя не се вижда. Не се вижда, вместо да идеш да измериш рибата, сега хората ще кажат, че мал си напред 200 грама. Еми толкова, 200-300, около 500 грама максимум. Направо издръсна с 300, не можах да я задържа във водата. Да я снимам, хей! Big Mama!
Дай си ми при мамката. Дадох на румката поинтера и веднага заби. Поснали бе? А не бе, шепс. Голяма е, голяма е. Голяма е, голяма е, пак на поинтера. Пак на зеления поинтер. On the same word. Yes, they like it. He took it right into the head. He will jump. Oh, took all inside the mouth. All inside, yes. He took it. All inside the mouth. All inside, yes. The pointer. Thank you, Sakis. Thank you. Yes. It's bigger. Sakis, eh? Bigger, yes. The same size. И румката за пердаши, само как му дадох моята примамка и удари. После кажете, че няма значение примамката. Дали няма? Big Mamas. Има, има. Има, има. Сега като имаш, ще си ми я върнеш или 60 евро. Няма връщане назад. Само ми краде примамките този човек. Хора, сега ще премерим штуката. Е около 90 см прасе. 85-90 см прасенце. Дето глът на понтера. Избяга към 1,15 м. Предишната беше същата. Точно 88. Не намирам кантара, но няма да я мъчим. Предполагам, че е около 4-5 кг тая риба. Дайте предположение в коментарите колко тежи тази штука. На 88 см. Ето хора как е лапнала примамката. Тая сега чакай. Look. How deep is take the word? Айде до година по-голяма. Go. Кво ти удари? Ме не знам, нещо ми даде. А в тоя румката ще спра да му давам примамки. Дадох му сам марионет минала тука за плиткажа и веднага удари риба. А тая май е хубава. Ми не е много. Не излиза, не излиза като дреба. Спирам ти при мамките. 45-ичка е някаква такава, но... Марионета. Тък му викам, са лови с пойнтера дебелите. Вика, тука ми задира. Викам, гледай сега. Точно това е много важно да подберете правилната примамка, ама ще спра да му ги подбирам, за да фана и аз. Уха! Хубава риба, около. Чай да измия. Хубава риба около 60 см. Его, на марионета. Кълна се в този воблер, има същата игра като Dead Float. Той е двуцветния, от едната страна е сребрист, от другата златист. Този воблер за плиткажа е райски. Супер рибка, я си ми дай воблера. Не, 50 евро и плюс 60 от он е. Другия 110 еврака си назад, този трип ще ти излезе солен. Като не купуваш на място от магазина, на място на геос са по-скъпи. С 300. Още една риба. Кво направи ти бе, брат? Трябва да оцелиш при мамката и ще си фанеш. Бързо се учи. Браво! Значи штуките са отгоре. Няма, марионета си е убиец. Супер! Тая марионетка излезна добра. Супер штук! Аре да го пускаме. И то е, всичките са към 60 см. Само да не откачи. Ай. Ето го, воблера, това е големия. 108 SP. Аз имам малък, но малкия гази по-наплитко. Ай, обратно. Още. Раз. Този телефон, ако можеш да фокусираш, щеше да е идеал. Поздрав на всички фенове на айфона. Пана цели кьоралото, бе. Това си ми дал. Пак ли, бе? Тук, нали, имаше една, две. Марионетката вече фаща трета за 15 минути. Марионетка ли ми каза? Така се казва единствената примамка, която ти дадох и става. Ево как идва крокодила. Крокодила Гена. Просто по-голем казва и между двете буни. Виж, всичките там изимах.
Да бе, са видели я като слънцето го такова. И е там мудър. И е и на там. И почти винаги мудър е, като сега, примерно. И както е фирмената тайна, Twitch, пауза. Пауза, catch line, лайс е нашата кауза. За да не затънеме, правиме краш тест на кутиите от Twitch Fishing Shop. Стоя върху нея, за да не се намокра. Викаш, лагате, преследвате и накрая зе. Намерих си аз едно марионетче, защото Румен не искаше да ми дава неговото. И хакнах и аз хубава риба. С първото хвърляне на марионета. Моя само, че е по-малък от неговия, но пак явно, че работи. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, хора. Вижте на паузата какво е причинило на тази штука. На паузата директно в гърлото. Рибите си хвърлили хайвера и са много агресивни. Просто вижте къде е отишла тая примамка. А рибата дори не е и голяма. Рибата е малка и е глътнала примамката в гърлото. Тък му взех уреда да откача тая и Румен хвана още една. Явно това е примамката на деня. Хубава ли е, бе? И как да не е, сама излиза навънка. Алзата майка, пак на фирмената тайна. Twitch, вие си преценете другото кое. Камерата ги лови днеска. Ау, крокодил. Та е хубава. Ау. Направо го взех от устата. Само я видях как следваше марионетката. Twitch и го взех от устата. Не. Дръпна го резко, не иска да повтори. А, да бе, не иска! Бау, марионет пауър! Yes, бе! Страхотен пайк! Цецо! Кво викаш? Не искаш камера, понеже няма да ти кълве? Ние сме на 10-та штука, ти си капо! Та сега искай камера! Камерата носи късмет, не е нещастие! Фанал си си! Кво? Колко румката фана за 2 минути? Не е капучино, ама едно да фанеш. Другия път, като ти кажа, вземи камерата. Носи късмет, кое с камерата хваща. Кое с камерата има подходящи примамки, за да прави филм. Кой не е? И хваща много, кой не е, нема. И я видях как следва до тук и на паузата направо ме изгърмее тук в краката. Баси кеф. Ти мани ми заснех и удара. Оп! Втори удар! Yes, бе! Black Force! Абе, аз се чуда, защото Цецо ги лови и си викам, неговия е голям, няма да слагам малкия, ама явно съм бил в грешка. Ще те изравнявам, брат! Да! Лови си с големия, направо ги разпуквам то с тоя маненки. Айде, бепче! Ууу, как ме изплиска! Ей, не спря се, бе! Не спря се! Не видя ли, че спрях да минеш под мене? Да, и като спря. И като спрях, тя ме взима. Да бе, на по-дългата пауза. Браво, бе. Ело, крокодилчо. Напука им шортите. Това са такива риби по 55-60 см. Беги, да видиш кой съм. Интересното е, че дори и тази въдица, която е 14-56, усеща воблерчета като пойнтера 65-ичката, което е супер яко и дори и гумята. А с по-малката акция, тая до 28, направо е рай с такива примамки. Въпреки, че тая е хардкор, пак си го усеща и пак гумята. Останете, защото може да има изненади като тия двете големите буци, ай по-големи. Мисията е изпълнена, хванахме вече буците. May the Black Force be with you! Ай! Браво, хубава штука! Как натреса е, само ме чукна и бум! Тая е хубава. Мисля, че е най-голямата от това място, която ковна. Не, просто трудно се тегли. Но пак е взела воблера, да. Излиза леко настрани. Ооо! Мамче! Ооо! Вижте как е хапана! Леле! Мисля, че това е машкар. Леле! Това е машкар, който е хапан от или голяма женска, или кормуран. Рибата в момента изпитва голяма болка, защото е глътнала агарончето вътре. Намери си и аз бячката като твоя, дето ти го дадох. Само искам да видите воблера къде. В устата, в гърлото, в глътката. Ако нямате клещи,
просто емисията е невъзможна и тая риба си заминава. Искам да ви покажа защо е задължително да носите кохер. В галтача на паузата го е взел воблера. Вижте колко безболезнено става. С едно движение и махате куката от галтача. Още едно махате от тук. Иначе просто изкормвате рибата. Бутате с клечки и с каквото хванете и рибата си заминава. Тия клещи е безболезнено и за нея, и за вас с пистолета е дълъг. Така че може да бъркате достатъчно. Супер! Ай! Голяма е! 100 фу рейндж! Мама! О, майко! Я, бе! То верно ще вземе да фане голяма. Верно ще е голяма. Я. Ей, това е звер, бе. Браво, бе. Ей, монстър, бе. Я, гледай, бе. Браво, бе. За днеска монстъра ли, бе? Не е монстъра за днеска, ама е голяма. Не ми достатъчно. Достатъчно? Ай, сега снимай джърк в устата. Ей, браво, бе. На обратно. Малко е останало. На обратно, браво, бе. Айде, Цецо, да те видим как пускаш голяма риба. И аз ги пускам. Айде да те видя, да те видя. Ай, що не измерихте, тая е 80 и кусур сант. Пускай. Ако искаш метър, не знаеш къде е колата. Дайте да измерим, защото е най-дългата от днеска. О, биг мама, много голема риба, бе, човек. Много голема риба. Как е усещането, Цецо? Добре, усетих, че е голяма. Ама вие не вярвахте, но... Цецо пусна риба! Няма да режа, няма да режа от клипа, после да се влачи за тлотката! Много добра риба, бе! Браво, бе, тигър! Всеки си фана днеска по една голяма риба! Това е най-доброто, което може да се случи, всички да си фанат по една голяма риба. И да завършим деня успешно, ние още не сме го завършили, а продължаваме! Отиваме за големите сега! Рибите са малко по-навътре и сега ще видя за какво става въпрос. Ще влезе да разгледам, да видим дали ще оплаша някой. За съжаление, много късно обългаща ризона. Вече след като риболова е приключил, защото като падне слънцето и всичко приключва. Айде и на залез. Затвориме с една рибка. Айде, наплува. Големи тъпани, голямо нещо, а нас утре ни очакват големи штуки, така че не изпускайте. Здравейте, твичери! Започваме от вечерта с Узахито. Утре отиваме за сериозни големи штуки. Да, утре отиваме да ловиме само големи штуки, така че останете с нас до сутринта. Останете с нас до сутринта, може да чуете някоя добра история и утре да видите големи штуки. Да се надявам. Ай! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!